Казваме добър ден на Румен Стоянов, старши треньор на отбора на футболен клуб Сливишки герои. Добър ден. Добър ден. Искам да започнем с нещо, което вие, разбира се, бяхте участник в него миналата събота. В двубоя с Рилски спортист се случиха някои неща, които предизвикаха прекратяване на срещата от главния съдия и дежурния делегат. Бихте ли разказал за спортната общественост какво се случи? За спортната общественост бих разказал това, че нищо особено не се случи. Ако заради това се прекратяваха футболни срещи, така 80% от срещите в българското първенство трябваше да бъдат прекратени. А, Б, В, А окръжна група, 80% от срещите трябваше да бъдат прекратени. Значи, случи се в един матч абсолютно коректен, без картони, фаул в 45-та минута, сдъпване между двама футболисти, скупчване на двата отбора, нищо опасно за футболистите, нищо, което да даде повод на главния съдия да даде край на матча. След така дълго умуване и пристигането на делегата, който до този момент беше незнайно къде, нито е бил на техническа конференция, нито е бил на матча, но пристигна от някъде след дълго умуване и разговор по телефона с така неизвестен за мен човек. Телефона му беше даден от футболисти на Рилски спортист. Прекратиха матча. Абсолютно неоснователно. Абсолютно неоснователно. Ако за такива работи се прекратяваше матч, значи времето, което Юрий Галев беше президент на Рилски спортист, трябваше Рилски спортист да не играе домакинските си матчове. Трябваше въобще да не се състоят. Така че ако те имат претенции към организацията на този матч, нека не забравяме, не беше толкова далече това време, в когато те организираха футболни матчове по абсолютно нефутболен начин. Така че установката на нашия стадион винаги абсолютно е била като на театър, общо взето спокойна. В никакъв случай с отбора на Сливишки герои никога не е играл грубо и никога не е предизвиквал масови безредици. Значи, това може да се провери така с записите, които сме приложили към нашата жалба, към нашето така становище относно случая. И не е много трудно да се вземе решение адекватно. Най-лесно това, което се случва до този момент, прекратил някой матча, даваме служебна победа, домакините, за да не се сърдат чак толкова много, някаква малка глава и се потува случай. Не, този път няма да е така. Имаме документи, имаме запис, имаме контакти с Футболния съюз, които се надявам, че са с хора, които за мен са абсолютно коректни и честни. Така, постарах се веднага след мача да изпратя на моя приятел, така и шеф на администрирането на Югозападната трета лига. Веднага след мача, абсолютно не манипулиран материал. Трябва да ви кажа, че ако този матч се прекратява, ние само преди 2 месеца, преди 3 месеца играхме матч срещу Вихрен Сандански, тогава трябваше сигурно да има доживотни присъди на хора от Сандански. Ако за това нещо се прекратява матч, което се прекрати тук срещу Сливишки герой срещу Рилски спортист. Та ние бяхме на един матч в Сандански, който 20 минути имаше хора на терена от публиката. 20 минути. Имаше побоища и побутвания. Тук такова нещо няма. Няма въобще. Никъде не се вижда. Имаме пълен запис на матча. И ако примерно това са хората, които Футболния съюз примерно изпраща да ръководят тези матчове, къде отиваме? Дежурният делегат не е на матча, не е на техническата конференция. Дадоха му телефона на Крушарски да разговаря на главния съдия. Той пребледне все едно, че разговаря с Джо Байден.
Това ли са хората, с които Футболния съюз, примерно, ще управлява и администрира първенството в Югозападната трета лига? Това искам да попитам. Иначе ясно е, че там има коректни хора, които искат да се интересуват, искат нещата да се променят. Айде да ги променяме заедно. Айде да ги променяме заедно. Най-лесно един матч без публика, 50 лея глоба, да не се обидиме страшно. И 3 точки на Крушарски, за да не се обиди Крушарски страшно, защото е събрал там 74 футболиста на 50 годишна възраст. По някакъв начин. Дайте да си фанем да си казваме нещата. По принцип, ние сме В група отбор, нямаме претенции така огромни, че сме с някакво лоби в българския футбол. Обаче сме дълги години там. Дълги години сме там. Били сме и в отбори, които се толерират, били сме и в други. Но такова нещо като свирането и администрирането на мачовете на Сливенски герой в тези 5-6 мача, аз лично не съм виждал никъде. Ако успея да извада екстракта от това, което казахте до момента и най-важното според мен от това, което чух, разбира се, и чух недопустими неща, на първо място, вие виждали ли сте досега главен съдия да говори по телефона с някой, преди да вземе някакъв... За първи път видях в събота, видях и делегата, който се появи от някъде. Даже стараеме се сега с материал да покажем коя минута пристига на стадиона дежурния делегат. За първи път виждам делегат и съдия да разговарят по телефона от пистата. Това беше според вас нещо, което повлияе върху прекратяването? Да, това повлияе. Няма какво друго да повлияе. Това не е матч за прекратяване. С постановката спокойна, то се вижда, футболисти си говорят. Дори един Орлин Старокин каза: момчета, дайте си играеме матча, стигат тези глупости. Един футболист, който е от състава на рилски спортист. Според вас не беше ли правилно главният съдия да даде червени картони на хората, които се бяха провинили, евентуално ако имаше и жълти, и да продължи двубоя? Значи при всички случаи няма причина този двубой да бъде прекратен. А вече червени, жълти, не мога преценявам. Аз не съм така футболен съдия. Но според нормативните документи няма причина да се прекъсне матч, да се прекрати матч. Ако те си измислят някакви такива причини, хубаво, обаче истината е друга. Ние имаме запис. Това обаче не е първото нещо, което се случва последните няколко месеца. Вие самия намекнахте за случая в Сандански, когато хора от вашия отбор бяха малтретирани. Вие бяхте в полицията, давахме жалби. Имало и други двубои, в които сте били... Да, отбора на Сандански беше накаран 150 лева, защото не предостави запис. Нашия отбор предостави запис веднага. Да се види, че няма нищо манипулирано и нищо нагласено. Това е разликата. Чест ви прави като ръководител на този отбор, че вие заповядахте веднага след мача да се качи без никакви манипулации записа директно. То няма нищо, нищо не се е случило. Аз нарочно съм изпратил на Петков записа точно след матч. Записът е обществено достъпен. Той е абсолютно достъпен за всички. Абсолютно достъпен за всички, както са достъпни за всички наши записи до този момент, в които сме били участници. 90 на 100 от случаите ощетяване. Добре, вие и друг път сте намеквали, че така има в тази група по някой път нечестни, да кажа, така съвсем меко казано неща. Ма то всички ги знаят, че има нечестни. Всички знаят и Футболния съюз най-добре. По-добре от мен знаят, че е така. Че тая година те ще ли да влизат, другата година не ще ли влизат, другите няма ли право да играем. Няма право да се състезаваме. Няма нищо страшно. Нека ние видим резултатите на нашия млад отбор, който справиме в момента. Ние правим чисто нов отбор с млади играчи, които искаме да се състезават в една нормална обстановка. Ние не искаме да ни помагат. Но не искаме да ни прекратяват безпричинно да се прекратяват мачове. Къде отиваме ние? За какво става въпрос? За какво става въпрос? Значи, на едното место имат 20-30 човека на игрището и отбора се наказва с 150 лева глоба. На нашия стадион няма нито един външен човек. Нито един.
повтарям, външен човек на терена и говорим за прекратяване на среща. Как става това? Аз искам да чуя вашето мнение лично. Има ли хора, които са отпаднали случайно като специалисти в Зоналния съвет на Футболния съюз и те ли са основната причина такива неща да се случват, като например да се допуска да се говори по телефона с трето лице, което да казва какво да се случва? Не, те не са готови, разбирате ли? Те не са готови с това, което примерно може да получат като реакция от ответната страна. Те си мислят, че ние ще премълчиме, няма да се обадиме, ще си отидеме на следващия матч, ще продължиме да участваме в първенството и нещата ще се потуват и ще бъдат до тук. Ама има и други хора, друг тип хора. Има и друг тип хора. И когато примерно някои хора им казват истината точно, им е обидно и стават неудобни. Всеки един кръг в А, Б, В група, в принцип, ние принципно виждаме становища, които така са точни по отношение на администрирането на мачовете. Точни. Къде се намесват съдии, къде се намесват други фактори. Обаче кучета си лад, кервана си върви. Промяна няма. Аз не се надявам на промяна, аз се надявам на едно адекватно решение този път, за първи път. Това искам да кажа. Ме интересува моя отбор и искам едно адекватно решение. Факт е обаче, че в Футболния съюз, в Зоналния съвет, в частност на Футболния съвет София, има промяна, която очевидно е за добро от известно време насам. Какво очаквате вие да се случи? Аз мисля, че промените, които се направиха в последно време са за добро и честността трябва примерно да възтържествува. Обаче такива случки. Принципно мене ме карат да си мисля, че нищо не се е променило. Значи пристига някакъв съдия, който аз лично и този момент не му знам името и решава да прекрати под давлението на хора, които не присъстват на матчи. Решава да прекрати футболна среща. А това е труда на много хора, бе. Господине. Ти, ако примерно искаш да растеш по този начин, надали това е пътя? Надали това е пътя? Надали това е пътя? Ще те изхвърлят като мръсно коте в първия момент, в който не се справиш с поръчка. Вие от клуба продадохте ли жалба за този случай? Подали сме, становище сме. Поискана ли е разпечатка от разговорите на главния съдия и този телефон на кой е бил, как е дошъл и така? Аз това не мога да го разпоредя. Това има футболен съюз, който ако иска може да се сезира. Ние искаме адекватно решение, защото сме ощетени. Благодаря много. Желая ви успех. Благодаря и аз.